ама много сте фешън, елате да цапнем по едно фото тук, елате. Мацки! Хъми! Фърлей паса, фърлей паса! Айде, стига, много сте фешън, много. Зубър, стига, чето! Стига, бе, Начо, тъй момичето! Ученици, часа започна. Пригответе се за работа. Ай, госпожо! Хайде да видим, че сте готови за работа. Готови сме, госпожо. Да, че обърнете напред. Изпочи готови, че сте. Побуде! Цигари да ти купувам, да ходим да пушим, пък че свършим за участие до сега трябва. Госпожо! Стига, направи цигарите веднага! Приберете цигарите тази дъвка в коша! Дъвката в коша! Айде, стига, че изпити сериозно не чакат. Айде!